Здравейте! В това видео ще ви покажа как да участвате в томболата на моя сайт outofsteam.net. Влизането в страницата на томболата става само от тук. В началото виждате кои са досегашните победители, както и какво са спечелили. По-надолу е формичката на самата томбола. И така, в началото първото поле показва колко са вашите участия, като вие може да имате повече от едно участие за периода, в който тече томболата. Периода обикновено е 3 седмици, може би до месец. В случая остават още 8 дни до изтеглянето на победителя. Теглим играта The Culling, така че един от вас, който има най-голям късмет, ще я спечели. За да регистрирате участия, т.е. тази цифричка да се променя, е необходимо да изпълните едно от тези три условия. За бъдещите томболи те може да са 4-5, може да са по-малко, в зависимост от много неща. Така че нека да започнем с първото условие. То е да посетим Facebook страницата на outofsteam.net. Цъкаме на бутончето и отиваме на страницата. Съответно, ако имате интерес към някои от новините, от томболите, които организирам тук, които са през ден, може да участвате. След като посетите страницата, не е необходимо нищо друго да правите, само да я посетите. Трябва да се върнете в формата обратно и да натиснете Continue. Съответно, тя ще регистрира вашето участие. Ето, има чекче вече, че сте изпълнили условието. Съответно, продължаваме с второто условие, то е да посетите сайта outofsteam.net. Това условие го има, тъй като тази форма има на няколко места в интернет, не само в сайта ми. Така че посетете още веднъж сайта. Не е необходимо нищо друго да правите. Съответно връщаме се обратно на формата и цъкаме Continue и се отчита второто участие, като този път не се образува чекче, ами един часовник, който показва колко време остава до следващото изпълнение на условието. Тоест, до момента регистрирахме две участия с тези две условия, като след 8 часа ще може да регистрираме още едно участие, като отново изпълним това условие. Третото условие е да посетим сайта на Earn2Pro, нашите приятели и партньори. Така че цъкаме Click Here и то ни отвежда директно в страницата им. Разгледайте клипове, новини, стримери, сигурно ще намерите полезна и приятна информация. След като дойдете на сайта, изпълните условието, се върнете обратно на формата, натиснете Continue и отново се появява същия часовник. Участите вече са 3, като сте изпълнили и трите условия. След 8 часа може да изпълните тези две обратно и те да станат 5. Това продължава до деня, в който се тегли победителя. Т.е. вие може да натрупате за 3 седмици 50 участия. Това означава, че вашия шанс да бъдете изтеглен ще бъде по-голям в сравнение с друг човек, който има едно участие, например. Друго важно нещо е, че не е необходимо да посещавате сайта на outofsteam.net, за да участвате в томболата, т.е. да се впишете във формата. Това може да направите от Facebook страницата, като просто цъкнете на това бутонче, The Culling, в случая името на играта, която се раздава, но за бъдещи томболи то ще съответства на имената на наградите. Така че цъкаме на The Culling и се отваря абсолютно същата форма за участие. Може от тук да ги изпълните условията. Това е като цяло. Не забравяйте да следите Facebook страницата. Старая се редовно да пускам интересни информативни новини, разни смешни гифчета, забавни и томболи през ден. Ако имате някакви въпроси, питайте ме. Препоръки също са добре дошли. Това е за сега. Чао!